This is where you're from. Bulgaria. Bulgaria. Bulgaria? Bulgaria. Bulgaris? Bulgaris. When did you come to Korea? Last Saturday we went to Sokcho. Sokcho. Yeah. Yeah. And also как беше? Върха. Saroksan. Сам. Sariksan? The mountain. Yeah. You like mountain? Yeah. I like mountain. Himalaya. No. No, Nepal, Himalaya. Ah. Alpinist. Mountaineer. You know? Mont Blanc. Mont Blanc. Монблан или в Германия, Швейцария, юг. Here, Gangnam. Gangnam. Open Gangnam Style. 아, 멋쟁이 선생님이시네. 그러게. 그냥 우연히 잡았는데. 와. 동원사 템플. 카지노. 카지노. Казино. Бай-бай. Бай. Айде, готови сме. Не ми трябва, сега ще ви чакай само секунда. Намерил. Starfield Small. Да, ама Олимпик, улицата Олимпик, който... Куфара трябва да остане място и за подаръци. Жена ми е поръчала козметика. Всякаква козметика. Козметика. 맞아. 반드시 사가야 합니다. Ето Starfield, това го виждам от... това е. Ние сме хората. Да. Това е. Ние сме хората. Да. Виж какво има тук. И това са най-вероятно и страните, да. $1 trillion in trade. Да. Achievements 2012. Добре. Вау! Адски впечатляващо. Айде да видим. Ние сме. Айде тук. То най-вероятно е цялото това нещо, ама... Добре, освен да разгледаме и да се харесаме нещичко, така. Е за ядене. Да, явно такава, защото само хранително е тук. Да, кафе някъде. Това е за ядене. Да, явно е такава, защото само хранително е тук. 근데 숙제 먼저 해야 될 텐데. 그러니까 숙제를 빨리 잘해야 돼요. 숙제를 먼저 해놓고 다른 구경을 해야 될 텐데. Да. Той ти го взима и ти го дава тук от чаша на чаша. Да, маха. 저러다 보면 까먹는다고요. 그렇죠. 진짜 사야 되는 거 까먹어 또. Прави така. Те някъде тук беше като че ли. Нещо искам да. 저거 근데 유럽에도 있는데 그거 아닌데. 그러니까 여기서는 역시 원하는 걸 못 찾을 것 같은데. 역시 남자들 잘 몰라요. 올리브이나 이쪽으로 좀 가는 게 나을 텐데. 저거는 불가리아 소피아 시내 있어요. 저거. This is our best seller. This one for 30. This one smells like mint. Yeah, it seems like I would better smell it than just wear it. This is our best. 근데 저기 일단 들어가면 그냥 빈손으로 나오기 좀 어려워요. Like this one smells. 저거 봐, 다 손까지 씻고 나중에는 머리 감고 있다니까. This one is that we have orange and rum.
Thank you. 저렇게 Thank you 된다니까요. very much. 그래 정신. 오, 갑자기 단호하게. 생각이 그래, 여긴 났어. 아니야. Аквариум, добре. Ай, специално. Знаеш какво ми показа мацката сега? Нещо, ето ще го взема, просто защото в една кутийка и вътре едно като желе такова седи, като... Да се остава. Той си остава, ти си го прибираш просто като желе, така... Ако би осъзнаеш, че ние Само, мъже че- сме впечатлени от мола, ако бяхме жени, ще аз сме откачали вече. Най-вероятно. Науре! Баме! Науре! Баме! Аз искам да вляза в сникър стора. Добре, бе. Златко ще получи лек оргазъм от толкова много... Ето си пише Welcome Sneakerhead за Златко. А, Снимат кило паклони в целофан. да. 우리 패셔니스타. 와, 여기 진짜 너무 Хора? Шеф, Холи Грейл. 992. Грей. Hello? Six, five, nine. 한정판이어서. 세다 이거 세다. 비싸다. Wow. 안녕히 계세요. Стърпяхте малко да влязем. Тя е иска интернет да извърши батерията. 여기 예뻐. 맞아. 대단해 여기. А дървото много е яко. О, много е яко. Най-ме кефи. Комбинацията между така крижаница това го няма на друго място в света, просто заслужава се да се види. Заслужава се да се види. Как не аз? Добре, хубаво. Карта в тебе, нали? Да. Това още на входа, човек, колоните. И аз не разбирам. Само им се радвам. Шаренките, да, радваме се. Нови рибки. Аз май... Ай, 3 tickets, please. Yeah. 아니 선물 사러 들어가는 거 아니었어요? 아이. 근데 홀린 듯이 아쿠아리움을 들어가네. 지금은 에이 공항에서 사지 뭐 그러고 생각하고 있어요. 그냥. 그럴 수 있어, 맞아. Аз сме нагоре. Ай. Пак какво е някакви... Не, като стигнеш там, ти дава някаква марка, която може да се сложи. Печатче да се сложиш на всяко едно такова. Като стигнеш там, ти дава някаква марка. Да, слагайте печатче. Как бе? Come on now. Beep boopity boy boy baby dee boop dee. Boop boop boopity boop. I like to be under the sea in an octopus's garden in the shade. You are here. He let us in. 너무 귀엽다. Айде. Подпечатам. Немо! Да. О, това са малките. Да. Но Немо и Дори. Немо и Дори, да. Риба балон, май. Или не? Е тази. Те изглежда малка, бе. Ти има и по-малки. Да. Стана така по-квадратна, как се сеща. Аха, ето е къде, да. Ле?
До нататък. Там, там трябва да е. Защото има, аз го бъркаш. Сторио. В Korean fish. Попчета, караболъци, шаранчета. Добре. Това са такива есетрови. Есетрови риби. 철갑상어. 오. Така Garden of Korea. Следващата зала. Да, и той тези. Виж тук. Ние никаква цветна риба нямаме. В България няма цветни риби. Да, няма нито една цветна риба, да. За спокойствие, който да сложиш риба. Като аквариум. Да. Елате, видите, ни супер белички В някакви. България. Такова нямаме. Аз такова не за първи път виждам. Това са такива като тия екзотични аквариуми. Казатели сам със сребър. Казатели сам със сребър. 크게 먹어야 돼. Много наджа. Скатова риба, май е паламуда. Малките сини. 근데 이게 다 수족관이 아이들 눈높이에 맞춰져 있으니까 한참 숙여야 돼 지금. 거의 막 Кой и митинг. Те колко малка, колко чат и колко става. Следващата така Garden of Korea. Следващата зала. Това е... 저거는 전 맨날 애들 데리고 가다 보니까 혼자 가보고 싶어요, 진짜. 좀 찬찬히 보고 싶죠. 춘춘히 보고 싶은데. 그러니까. А ние в България нямаме екзибишън аквариум. Имаме във Варна, ама не е толкова голям и не е толкова. Той е по-стар. И си личи, ходили сме с децата, ама е малък, сравнително малък. Те просто направим тук интересни аквариум. Да. Ставаме местни риби, има май една-две екзотики, нещо такова. Добри, а цаца обикновено първи. Вижте. Те цветово са побрани да са такива по-шаренки. Да. И цветовете им отговарят на... След потопа ли? 와, 저 진짜 신기하다. Кое осезаемо по-влажно. 야, 이제 덩치들이 좀 나올 때가 됐는데 물고기 덩치 물고기들이. Тя трябва да е. Да. Тя трябва да е. Да. О, тук са големи парчета. Нарочно стъпим така. 이 피라냐다, 피라냐. Ти ще виж, лягаш си гледкаш рибка, да. Какво живот? Роко. 피라로. Малко изкривяване от стъклото, не са чак толкова големи. Тиране ли? Тук човек. Са големите батки вече. тук вече сме на аквариум. Да. Големите батки вече. Хубаво е това. Тия вижта, колко гадна изглежда, примерно няма 2 метра си. Метра и 2 метра, кажи. 2 метра да е. Гадна изглежда, си представиш 6 метрова пиче, но прави цяла голяма лайн, докато се завърти и тук.
Ето тук се заслужава да си като хипнотизиран. Да. 누구보다 가까이서 볼 수 있어. 그러네. 키가 크니까. GoPro с тази широка лента. О, виж голямата дедовина. Дедовина. Големите не могат да минат. А колите. Да, морска крава. Такова нещо виждал за първи път. Такова и аз виждам за първи път. За първи път. Определено за първи път. Те създава впечатление за някакви много игриви животни. Пенгуин. 아, 스탬프 찍어야지. 이거 해야 돼. 무조건 찍어야지. Зотко, печатаме. Това ми не печата. Дай ще се блъсах заради те. Нямам печат на кулите. Нищо. Айде, печатче. Печатвай. Ти си пропуснал, май, един не ми. Мармот ли си ти? 꼭 한 명 저렇게 한 놈 팔고 있지. 어머. 대한민국은 처음이지. Нямаме на къде да продължим. Иго като... Заедно ги слагаме, бе. Как заедно? Ти си жмуцнал някъде печата и му умишлено е така. Пропуснал съм, аз разчитам на тебе за някакъв. 너 때문에 상어 스탬프가 없잖아. Как заедно? 애들이. Ти си жмуцнал някъде печата и му умишлено е така. 너무 찍었어. 왜 또 혼자 찍었어? Да, видях, че снимат, чакам. 결국에는 화장품 하지만 안 안 사네요. 샀어. 아예 생각 못 하고 있죠 지금. Чакай да видим на... Това ще го Към пише навър. на... Чакай малко. Това ще го пише на... Джамсвил Бейсбол Стадиум. Ето го. 오, Сега 야. да сме Ягуджан. точни къде сме. 친구들이 근데 야구장을 가고 싶어 했었어요? They have never seen a professional team in Bulgaria. 그래서. The stadiums are very small. 아, 잘 갔네, 잘 갔네. 이 한국 프로야구만큼 이 재밌는 또 응원 문화가 맞아요. 없거든요. 어마어마하죠. 네. Hello. Ticket number? Yes. Thank you very much. Ай, готови сме. Сега. Едно за тебе. Едно за тебе. Сега да има. Вау! 아이. Сега. Защото всички
Те са от тия от Беарс. Че имаш само двама инфилдери, т.е. някак да е... Ама то тук има още. Да, това е състава им, условен състав за 2023. Как се намиля? Вау! Сега виждам, чакайте. 항상 어딜 가도 이렇게 촉촉하게 빠져요. Стара Загора имаше много добър отбор по бейсбол. Аз бях питчър на този отбор, бях и питчър на националния отбор на България. 국가대표팀에 정말? 정말? 아 진짜? Yeah. И в Хасково, където е родният град на Ивайло. 아니 근데 국가대표까지 했는데 왜 그만뒀어요? Well, he started to have problems with his shoulders and 아 부상 때문에. with his arms. So 아. 멀리 떠가는 구름을 보며 그랬구나. 야 그러면은 야구장 오면 이제 아련하지. 그쵸. Че ние сме на топ място, човек. Стадиона е потресаващ. Сега момчета целия си живот съм мечтал да вляза на истински бейсболен стадион. И сме играли на много обикновени стадиони, бейсболни стадиони, но истински. Примерно с един ред седалки или такова. Не дедикейтед стадион. Не, той е дедикейтед, но е само, примерно, тук има само трибуни. Примерно, малък стадион, градски стадион в... Човек, аз си казвам, че сме на перфектно място, като далечина за... Абе, много усещане от всякъде. wow, I can see his eyes. He's so excited. 야구장. 멋지다. Искаме отида да взема бира. Не искаме. Трябва. Беше излязла една моя снимка в един български вестник от фотограф, който никога не е снимал бейсбол. Позата на хвърляне, вече си легнал тук, нали? Лакътя започва да тегли и в момента, в който ръката прави към шика, има един момент, в който този ти ъгъл назад, на 90 градуса назад, тя изглежда като щупена буквално. И този беше хванал точно този мой момент. И тази снимка беше в един български вестник. Красива е. Той не знам как я беше хванал, но беше извадил късмет. Да. 근데 사진이 정말 옛날, 너무너무 옛날 사진. Hi. Hi. Took us beers. 그러니까 먹을 거 진짜 많잖아요. 저분 짜장면 드시는 거예요? 없는 게 없다. 아웃블랙 듀레르, 마도나타 스피릿. 치킨도 좀 드시지. 그러게, 진짜 맛있을 텐데. 이 야구장이 처음이라 이 세 분 다. Обичам ви. Да. Двете неща. Go Bears! 우리도 모를 때는 그냥 해외여행 가면은 모를 때는 홈팀에서 응원하는 게 그렇죠. 응원이 재밌으니까. 그렇지. 이렇게 팬이 되는 거죠. 맞아. 기자님 같아요. 외신 기자. Как да го ударя точно на фокуса? Кое? Не бе и на ръчка
그러니까 외신 기자다. Аз нямам втечена, който да не е захапал мрежата. 140-ката се справя с фокуса на човек, обаче съм много далеч, не ми стига фокуса по никакъв начин. Добре, не. Това е нелепо, просто аз не мога да снимам. Няма да снимам. Ай, с имбирите не занимавам за нищо. Да, не, аз ще такова, зарязвам. Аз това не мога да... Абсолютно зарязвам. 그래요, 그냥 눈으로 봐요. 제. Знаеш как загрял обърна с кръв за точност? А, това ще е химна най-вероятно. Горда. 경기 뛰는 사람처럼. 그러니까 여기 감독님. 감독님 같아. 감독 같아요. 몰입들을 잘하시는 것 같아. 와. Да правите пускат вече. Той мина химна. Страйк! Фабъл! Чао, сега печера. Чао, моята пак. Класика срещу нервен батер, висока права топка, маха дори. Този, за да е първи батер на тия. Да. Сега най-вероятно висока външна топка или ниска външна. Ниска вътрешна топка е единствения начин да обърнеш кипките и да удариш към първа носка. Не са особено бързи, не са бавни, но не са много бързи. Бейсбола принципно. 와, 역대급, 진락특급 역대급 많이 많은 것 같아요. 와. 오. А ето, не. Това е добре. Аут е. Това е добре. А ето, не. Това е добре. Аут е. Опасни са дабъл хит, хоумрън, кражба на трета е екзотика. Опасни са дабъл хит, хоумрън, кражба на трета е екзотика. Тук стана интересно. Но правилата са... 도루. Мога да се открана. Казах, че ще открана. Да, той е длъжен. Особено ако бънта трябва да го вземе кетчера. Кетчера. Те са напълниха с топ-3 човек. 두 명이 Мале, 2 точки човек. Толкова бягане направи от трета, от втора. Страйк. Страйк. Вече той се обиколи. 돌아버리죠. Това си е конвърсация. Да свърташ малко става бирс, нали, ама... Това си е... Малките хора. Да. Добра агитка, какво? Това ме кефи как ги държи на надъхане. Айде, нашите. 잡았어! 잡았다.
야, 이제 저 진짜 잘 잡았다. 와. Passa punci nenepoza partizante. 그치, 속상해. 저렇게 돼, 맞아, 저렇게 돼. 아이, 참. 아, 무사 1-3루였는데. 아. Last dance. 아, 재밌어. 뭐 키스타임 이런 것처럼. 아, 댄스 타임, 재밌어. 댄스 타임이 있구나. Наши не показват ли? Ама нещо по-танцовално, то това е само дънга-дънга. Как ще танцуваме точно? И аз не мога да танцувам. 어머. 안 돼. 안 돼. Аз какво не прави? 아이고. 아, 우리 아저씨들. Стига толкова. Стига толкова. Thank you. Стига, че да дадат thank you. Той няма да показват, ако не танцуваме. Ние не можем да се варим, човек. Може, но се секнем. Да. Ставам цици. Не можем да се варим. Аре. 오, 나왔어. 아, 잡혔어. 이게 무슨 춤이야? 아저씨 좀. 아, 노는 거 좋아하시네. 이 형님. 와. 잘한다. Беше планът. Аз сега пчелюлик тя микия. 아, 제대로 즐겼네. 또 댄스 타임도 하고. Бабо! Къде е нужната? Веднага като излезеш джаз, има там. Вие, ако искате, когато кажете, ще ходим. Да го гледаме. Това няма В крайна сметка, после ще има някаква софра, която ще ни надуйкат прасета в 11 часа. 아, 밥 먹어요. 그쵸. Ще ходим да едем. Ще ходим да едем, да. Има още малък шанс. Малък тъмникър. Изгоре. Я да видим дали ще се фанем. Златно виждане да се фанем. Малко трябва да наклониш. Ама аз къде съм? 그래도 잘 갔다 오늘. 가서 그러게, 야구도 보고, 맞아. 댄스 타임도 하고. 맞아. 빰빰 따라라람 빰빰. 네. Мисля, че вечеряме. 그 미련이 남는 거예요. 아쉬워. 언제 또 야구장에 와보나 이렇게. 그러게. 관중 많은 야구장에. 빰빰 따라라람 빰빰. 모두의 즐거움 MBC EVERYONE